Един от най-важните избори в живота на детето си направих преди 4 години, когато избрах госпожа Стела Иванова за начален учител на дъщеря ми, която в момента е в 4-ти клас. Тази година ми предстои същият избор, но той вече е направен. Синът ми е записан в класа на госпожа Стела Иванова, тъй като тя е човек и човек с главно Ч, по-скоро учител от онази рядка порода учители, които успяват да накарат децата да учат, да запалят факела в тях още от малки. Защото детето не е съд, който трябва да напълним, а именно факел, който трябва да разпалим. Казвам се Иван Качарова и съм бивша ученичка на госпожа Стела Иванова. Това е един учител, на който съм безкрайно благодарна и съм щастлива, че съдбата ни срещна. С нея образованието и ученето е много ефективно, много забавно и успяваме да съчетаем приятното с полезното. Тя е много мила, с нея обичаме да правим много групови проекти и според мен едно от най-добрите качества е това, че е справедлива. Най-добрата госпожа, много е мила и винаги избира някакви много интересни неща за да правим. За да си изберете госпожа Иванова и да ви се случат хубавите неща в тези 4 години, тези предстоящи 4 години, може да стане само ако вие бъдете партньори на вашият класен ръководител. И не на последно място, госпожа Стела Иванова е номинирана и наградена за учител на годината през 2019 година за начален курс. Тя го заслужава и продължава да доказва, че е от най-добрите учители в нашата община. Да остане учителка и да учи все повече деца. Бих пожелала на моята госпожа да продължава все така да учи повече и повече деца и да е жива и здрава. Нямам думи да изразя благодарността си към нея. Още по-щастлива ме прави факта, че по-малката ми сестра ще има възможността да бъде с нея. Обичаме ви, госпожо Иванова.